Значи говорихме предния път. Да. Какво трябва да правиш? Ага. Спомни се, първо, къде, какво, гледаме. Слушай ма като ти говоря, бе. Слушай ма с тези глупости, бе. Така, значи първото нещо, което трябва да правим, проверяваме всичко на място ли се е. Да. Тъй, първото нещо, колата е тук, най-важното. Другите неща, които трябва да проверим, кои са? Огледалата тук ли са? Да. Да. Къде са огледалата? Къде е едното? Тъй, другото огледало къде? Где гледаш там, бе? Гледай тук, бе. Там ти огледалото, бе. Да. Тъй, Да. хванал си волана, сега трябва да завъртиш ключа. Аре, бе, мама, му стара, бе! Колко път сме говорили тези неща, бе? Айде, че с вас стоим малко работа, трябва да вземем мини гуми. Първа. Полека 100 слоз. Полека 100 слоз, защото не е мой. Ръчна не се освободил, айде! Къде ще тръгваш, ще ми подпариш гумите тук? Леко газ е. Леко газ. Аре, дай малко, дай малко, дай. Давай. Завърти волана.